Здравейте! Днес ще ви представим един от най-интересните автомобили, появили се на пазара напоследък. Става дума за новото Audi Q8. Един автомобил, който е изключително интересна комбинация между SUV и купе. Кола, която може да бъде използвана както като елегантно купе в града, така и като истински офроудър извън пътя. Новото Audi Q8 има дължина малко под 5 метра и доста близки габарити до тези, които има последното поколение Q7. Автомобилът е по-нисък от Q7, около 6 см по-къс от Q7 и дизайнерски език на формите е доста по-спортен. Част от елементите са наистина с пряка връзка с Audi Sport, специалното звено в компанията, като например да бъдат направени вратите без рамки на стъклата. Стъклата са оставени свободни, така както е при всяко едно изключително спортно и добре направено купе. Самата визия на автомобила се променя с тези толкова големи, толкова впечатляващи колела, които колата има. В предната част на колата изключително впечатление прави, разбира се, спортната решетка на Audi, която е с различен цвят от самото купе и е в пряка хармония както с големия дифузьор, който има автомобила, в който са интегрирани големите отвори за необходимостта от въздух, която има колата, и чисто визуално, за да се създаде това усещане за спортна елегантност, за спортна сила. Плюс съчетанието с фаровете на автомобила, които при всички случаи са LED светлини, просто има матрични HD варианти и класически LED светлини. А непосредствено под оформянето на самия фар са дългите, които са много интересно структурирани като част от осветителните тела на автомобила. В задната част на колата пък впечатление прави отново цялата светлинна конфигурация с светлини, които са също трудно биха могли да бъдат уприличени на който и да е друг продукт, което е една особено важна характеристика за такъв тип автомобил. Казвам такъв тип автомобил и може би трябва да завършим общото представяне на колата с факта, че подобен тип SUV автомобили с усещане, с форма на купе, стават все по-популярни. Разбира се, може би най-известният представител на този тип автомобили е BMW X6, който е основният конкурент в крайна сметка на новия продукт на Audi и който се приема много добре, за разлика примерно от SsangKyung, които на времето всъщност измислиха тази концепция на създаването на SUV автомобили с формата на купе. Спомням си един английски дизайнер, който тогава беше изключително остро критикуван, но тогава, когато големите брандове започнаха да правят такива автомобили, нещата започнаха да бъдат приемани по различен начин от специализираната преса и от клиентите на отделните марки. Независимо от изключително динамичната визия на автомобила и неговите възможности, в крайна сметка той има и много добри функционални характеристики. Обема на багажника е 605 литра, които биха могли да станат 1755 при изгъване на задните седалки. А освен това, багажника се покрива електрически с покривало и също така има възможност за сваляне на окачването, за сваляне на нивото на багажника с натискане на един бутон тогава, когато това е необходимо вътре от самия багажник. Тестваме автомобила с най-популярното задвижване, което се предлага на европейските пазари с 3 литров дизел двигател, 286 конски сили в комбинация с една изключително модерна хибридна система за добавяне на енергия при движение, 48-волтова стартер алтернаторна група, която осигурява намаляване на средния разход на гориво с 0,7 литър на 100 км в час. Освен това придава една изключително специфична, елегантна динамика на движение на автомобила.
Изключителната динамика на автомобила с ускорение от 0 до 100 км за 6,3 секунди в съчетание с ниския разход на гориво са възможни и благодарение на някои нови технологии, като например бутални пръстени и лагери с много ниско ниво на триене в създаването на самия двигател. И всичко това заедно с самата конструкция, с споменатите вече алуминиеви детайли и детайли от стомана, дават това усещане за спортна динамичност тогава, когато човек е зад вулана. Естествено, Kia 8 е с quattro задвижване в стандартната конфигурация на задвижването 40% от въртящият момент, който пък е цели 600 Нм, отиват към предния мост, 60% към задния. Разбира се, тези параметри се променят в хода на движението на автомобила. Колата разполага с реално три варианта на укачване. В стандартната версия височината до асфалта е 225 мм, а в версиите с адаптивно въздушно укачване до 90 мм би могъл да се промени клиренса на автомобила. 254 мм е клиренса в версиите, които реално се използват за движение извън пътя офроуд. Като прибавим към това самата технология, която тъй или иначе Audi има на задвижвания quattro, прочути в света, поведението на колата става изключително приятно, като в вариантите с адаптивно въздушно укачване режимите се избират от бордното табло според начина, по който автомобила се управлява в конкретната ситуация. Разбира се, офроуд и динамично движение на колата са двете крайни позиции, които се избират от двата екрана в кокпита на автомобила. Трябва да отбележим това, че трансмисията е 8-степенна автоматична, много финна при смяната на предавките, с много неусетна работа в тази посока. Сигурното, стабилно пътно поведение проистича и от самите характеристики на шасито, като прословутата концепция на изграждане на автомобил Audi Space Frame е модернизирана в някаква степен цялата структура на автомобила с добавянето на нови материали, от които е изградена част от структурата на автомобила. 14,4% са от нови сплави в конструкцията на колата, 15% приблизително са елементите, изградени от алуминий. Укачванията и на предния и на задния мост са 5-звенни, което допълнително осигурява този комфорт при управлението на автомобила и тази сигурност, която има при движение, независимо от скоростта и независимо от типа на настилката, върху която той се намира в конкретния момент. Допълнителна опция, която подобрява лекотата при управлението на този автомобил, е системата All-Wheel Drive, която позволява промяна на завиването на задните колела с до 5 градуса, като при ниските скорости те се насочват в посока обратна на предните колела, за да се улесни паркирането на автомобила, маневрирането с него, като се намалява радиуса на завой до 1 метър при маневриране на колата. След това при високи скорости, разбира се, че колелата следват посоката на завоя от предните колела. Интериорът на колата прави изключително впечатление с своята елегантност, с хоризонталното разположение на приборите върху него. Може би и с факта, че единственият бутон, който има под контрола на водача, е този за увеличаване и намаляване силата на звука. Всички други елементи, които човек би искал да настрои по един или по друг начин в автомобила си, да използва в инфотейтмент системата MMI, са на негово разположение на два много големи екрана, като горния буквално е
част от целия интериор в черно с пиано лак, с страхотна финност в изработката на отделните детайли. При натискането на самия панел има една обратна реакция, която е много приятна. Усеща се леко потъване при избора на всеки един от управляваните елементи. И много приятна и връзката, която има между двата отделни панела, защото в този, който се намира непосредствено до скоростния лос, е концентрирано управлението на климатичната инсталация. В горната част се управляват навигацията, телефона, смяната на радиостанциите, цялата останала информация за работата на колата. Любопитно е също така обаче, че в долната част, непосредствено зад, пак така много интересно, хоризонтално разположената глава на лоста на скоростите, е разположено и управлението на укачването на автомобила, избора на програма за движение на колата би могъл да бъде направен именно от тези бутони, непосредствено до старт-стоп бутона за двигателя на автомобила. Важно е това, че действително всички елементи, цялата информация, която човек би искал да получи за поведението на автомобила и за промяната, която той търси в него, би могла да бъде получена само с докосването на екрана. Самите седалки също са с три различни нива на възможно оборудване, което човек би могъл да избере спрямо конфигурацията, която тъй или иначе има на автомобила си. В версията, която ние използваме, седалките са изключително приятни, с много финно кожено покритие, в пълна хармония с алкантарата по вратите. На разположение биха могли да бъдат и напълно спортни, високи седалки с допълнително укрепване на тялото, с допълнителни опори при движение с по-висока скорост. Благодаря ви за вниманието. Мисля, че днес ви представихме един наистина изключително интересен автомобил. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.